И здравейте хора, аз съм Zed Pro и днес ще играем някакъв мап, явно е стратегически. И да, нека да започнем с самия мап. Въобще не знам какво трябва да се прави на този мап. Надявам се да е лесно, разбира се ще щупя леглото. Така. Да. Нека влизаме. Че се щупи ли той? И то пък те е направено. Аре. Давай. Аре влезе, бе. Так. Те. Вау! Ръчка. Тук няма други неща. Няма чета тея. Съдето нещо къде трябва да сложи. Не, няма чета, няма. Не. Къде? И минах го. То май тук трябва. Не. Буклук значи. Гледам се ръчката за всеки случай. Тук се изисква паркур. Опс. Що съм толкова хама, бе? Стана. Фак. Трябва някакси да влезем пак в самия мап. Ами ако чупя по старомодния начин. Давай. Ще успееш. Давай. Само вярвай в силата. Давай, не се предавай. Давай, така. Давай. Сега пак ли ме върна тук? Тук дете си изгубих айтемите. Защо, бе? Защо съм така сакат? Ви майтапите ли са? Шит, бе! Шит! Ами да, хора... Да, спрях ония мап, защото ме досваше, пак пуснах тоя. Просто прекрасно. Толкова с голям нук на паркура. Ето! Защо днеска не ми върви, бе? Нали бях паркур майстора? Тук е автопак, тук. Добре. Ау! Фак, бе! Я бяга от тук. Давай, той да го минем. Той май ония път, дет го минах. Тук няма успеем. Той трябва да той блокче, той те. И да се проваля като нищожество. Чето отворено ли е? Не. Добре. Да. Окей. То мисля, че май това ще бъде. Че май се проваля. Супер. О, лава, здрасти. Предишния път как че не те обичам, и още не те обичам. Добре. Не!